редица. Значи, като с по-голямо куче ги пустиш, они бегат с горите върху теб и не се паш. Зуби, брате. Държи. Браво, бе, бронко. Ей, да играеш. Имаш ли някакво за обезпаразитяване да ти дам хапчета? Имаш хапчета. Да. Едва ли беше най-борбено? Ага. И това А те ядат ли? Да. Имат си апетит.